Хайде да видим заедно спагети чантата на Москино, както и още няколко чанти на тема Италия, които са също част от есенната колекция на италианския моден бранд. Преди няколко дни ви показах и чантата с фонтана ди Треви на Долче и Габана, която си остава моя фаворит. Наистина истинско произведение на изкуството. Ако сте пропуснали да я видите, може да я намерите в моя профил. Италианският моден бранд Москино, основан през 1983 година в Милано от стилиста Франко Москино. Марката става веднага известна благодарение на своите иновативни цветни и леко ексцентрични дизайни. Тук виждате и други чанти от тази годишната есенна колекция на Москино на тема Италия. Разрових се да намеря и други предишни чанти на Москино, които са с интересен дизайн и да видя колко струват те. Виждате една чанта, която е с формата на белина, дори се отваря и погледнато далече, наистина бихме казали, че това е белина. А цената е само 1395 евро. Друга интересна чанта е хлебчето за 947 евро, както и кафеварката за 1725 евро. Ако вие като мен обичате Италия, то не забравяйте да ме последвате, защото в следващите видеа ще си говорим отново за ботуша.